Благодарим на господин Венко Стабурта. Дали пък наистина цялата тази драма, че не може да се избере председател, всъщност не е добра новина и не е парадоксално, но доказателство, че парламента е жив по някакъв начин и нищо преди това договорено не може да стане зад кулисно. Това беше тезата преди малко, чухте. Добре дошли. С всичките добре, си противоречия, съмнения и вълнения вътре в тази зала. Добро утро. Добро утро, здравейте. Добра новина ли е, че сте в тази ситуация, която мнозина наричат закучване, раждат се и такива шеги с букета, каквито показахме, отколкото идва един голям, налага някой, който си е решил и няма дискусия. Тук дискусия има колкото искате. Дискусия има безспорно. Това е хубаво. Нормално е да в една парламентарна република, в една демокрация, разговорът е основата. Въпросът е, че разговорът трябва да е зрял. Тук гледаме детска градина, нали? Шутите не е такава среща, за която виждаме, че продължаваме промяната, държат да е извън пленарна зала и да е с лидерите, посочен беше и Борисов. Ма вчера ПП изпаднаха в изолация по този въпрос. Не изпаднаха в изолация. Изпаднаха в изолация. Никой не отиде на техния разговор. Ние се завъртяхме да видим има ли някой там. Видяхме, че няма никой и си тръгна. Минаха за това, между другото. Бяхте по-друго. Не съм ги видял в интерес на истината. Сега те излезоха по медиите разни малко приказки, нали, че аз съм говорил с гръб към тях. Не съм ги видял просто. Среща нямаше, факт. Среща нямаше. На практика всички партии. Вижте, ако се води някакъв дебат в парламента, то той се води в пленарна зал. Камерите са там. Журналистите са в кулуарите, могат да си Борисов, зададат въпросите. Борисов, който ви командва, вас обаче го няма. Борисов е лидер на партията. В парламента ние си имаме председател на парламентарната група, има двама заместник-председатели на политическата партия, която представляваме. Така че изобщо легитимността е пълна. Няма никаква причина да има такава среща. Това е опит всъщност да се проваля процеса, вместо да върви така, както институционализира. Добре, тогава как продължавате вие? Защото тази шега с букета, която показваме, тя е на вашия гръб всъщност. Вие нямате мнозинство. Никой няма мнозинство. Всичко, никой няма мнозинство. Да. Както виждате, вие като първа сила в парламента също нямате мнозинство. Тоест, какво се случва днес? Както виждате, ние не сме се отдалени на триумфализъм. Даваме си сметка за проблемите в държавата. Знаем, че парламентът трябва да заработи. Направихме компромис с оттеглянето и на нашия кандидат. Тръгнахме да търсим формули. Тези формули, разбира се, се търсят през разговори в парламента между парламентарно представените партии. Председателският съвет е един от тези формати, в които може този разговор да започне да се сложат основите на някакви принципни положения, около които партиите да си разговарят. Това продължаваме промяната поради някаква причина, го наричат зад кулиси. Парламентът и неговите институции и формати за тях са зад кулиси. Добре, днес какво ще предложите днес? Процедурата, да. Какво ще предложите ли подкрепата си на някого от по-малките? Както вчера за Цонев сте гласували. Да, като тръгнат разговорите в председателския съвет, оттам нататък вече със сигурност ще има някакви варианти. Вчера се появи вариант, евентуално като бъде избран председател, около който всички можем да се убедим някакси на принципа. Първоначално тръгнахме с идеята, духа на Конституцията, някакси да му намерим продължение през избиране на най-стария, пък заместник-председателите евентуално на ротационен принцип да поемат седмица по седмица или всеки две седмици, така че всяка една парламентарно представена партия да има своя момент и да е сигурна, че дневния ред върви по някакъв общо прият принцип. Това е някакъв вариант, разбира се. В подобни да разговори... Не, за имена... Дайте да не говорим за имена. Защото може да случи нещо съвсем различно. За имена ще говорим в зала, за имена ще говорим на председателски съвет. Трябва евентуално да се обединим около някакъв принцип. Не критериите, които ни предложиха вчера, продължаваме промяната. Какво значи критерии? Никой не им харесва нищо. Вчера пленарна зала всички им обясниха, че критериите, които са предложили, първо са дискриминационни, защото Конституцията пише, е записано ясно кой може да е председател на парламента. Това е всеки един народен представител. Второ,
те предлагат неконфликтна личност. Прощавайте, какво значи неконфликтна? Има конфликтно измерител или какво е това точно? Как определяме? На всичкото отгоре политиката е конфликтно поле, сблъсък на идеи, сблъсък на програми, сблъсък. Всички сме конфликтни личности. Добре, политиката, така или иначе. Правила и принципи, които е. Другото е с високо обществено доверие. Всички, като сме избрани, имаме някакво високо обществено доверие, така или иначе. Така че там какво трябва да гледаме точно, за правила, да го определяме? Трябва да се гласува днес. Правилата, такива каквито са приети и внесени от председателите на всички парламентарни групи, аз не ги намирам за лоши. Проблемът не е в правилата. Проблемът е в това, че ние трябва да намерим някой, който е избираем и около който може да се формира като минимум мнозинство. Един или двама. Хубаво един би било всички 240 да се обединим около някакъв, около някакъв човек, около някаква личност, но ако това не може да стане, може евентуално да се търси принцип, по който да се сформира някакво мнозинство за избор на председател и толкова. Ма аз пак и ваше ви питам, чоп дали не трябва да се тегли накрая. И съм съвсем сериозен. Не искам да принизявам разговора. Да? Аз съм убеден, че не искате да принизявате разговора, но не мисля, че това е принцип, който... Ама нямате съгласие по другите. То пак може... трябва да се гласуват. Ако трябва други принципи, пак трябва да ги гласуват. Да хора, даде сериозен старт на работата на на парламента. Не е сериозно. Другото нещо, което чувам и което, честно казано, ме изумява и очевидно е опит за търсене на оправдание за това, защо не си говорим като хората или това, защо не си говорим по принцип. А именно, някакъв, изковаха един термин безпринципна диалогичност, който ме вбесява заради безсмислието на тая фраза. Който го е измислил, не знам какво в момента му е минало през главата, но диалогичността по принцип не може да бъде безсмислена. Резултатите от нея могат да бъдат безпринципни. От диалог може да излезе безпринципна договорка, може да излезе безпринципна коалиция. Може да каквато беше онази коалиция, която ни управляваше да преди няколко месец. Номинация на Кристиан Вигенин, въпреки че от БСП, като човек, който има някакъв опит и пак не може да се измери. Не знам тази фиксация върху Кристиан Вигенин каква е. Аз нямам нищо против Кристиан Вигенин. Лично е официална информация, че има промяна по отношение на подкрепата спрямо него. Аз не съм я получил. Ви питам. Аз не съм я получил. И затова ви питам за вас, как ще подходите. Вие пак ще гласувате за Цонев, ако бъдете изправени пред такава хипотеза. Ние не знаем дали господин Цонев днес ще бъде кандидат. Вчера се проведоха няколко гласувания. Защо избрахте него вместо Вигенин при гласуването, неуспешното, господин Цонев? Защото такова решение сме взели. Сметнали сме, че е възможно, в крайна сметка, господин Цонев да получи някакво мнозинство. Но не го защо? Получи. Защото е по-избираем или защото има по-добри качества като председател или като репутация? Така сме преценили на момента, тъй така като сметнахме, че евентуално господин Цонев може да получи такава подкрепа на базата на разговорите, които се водеха и на председателски съвет и по принцип. Тоест подкрепили сте го, защото сте чули, че той може да получи подкрепа по-голяма, по-широка. Така сме преценили. Това но го казах питам, няколко защо? Пъти, не знам, нали за право журналиста да пита защо един не политик разбира, е решил имате да право, но това няма, същи, много, това няма много логика при положение, че е ясно, че втората по големина сила в парламента пък няма да го подкрепи. Че промяната по-скоро биха гласували за Вигенин, то това не го прави по-избираем. Аз не съм убеден в това. Аз не знам защо ви сте убеден, но аз не съм. Математиката е така, защото като се съберете зад един кандидат, двете първи групи, най-многобройни. Ако вие двете герпи, промяната да станете има за един, логика. Тогава ако, той има най-голям шанс сравнение с... Ако първия не може да избере председател, ако втория не може да избере председател, то тогава третия, който е ДПС в крайна сметка, по логиката на легитимността, която са дали избирателите на всяка една партия по големина, тогава е нормално, в крайна сметка, да сметнем, че третия би могъл да получи някакво мнозинство. Крайна сметка, има ли вероятност Йордан Цонев да стане председател на 48-то народно събрание? Днес ще започнем отново онзи разговор, който приключихме снощи. Вие нямате нищо против господин Цонев да е председател. Това, което ще стане, е да започнем да търсим възможности и принципи, около които да изберем председател. Вчера този разговор тръгна. Аз се радвам, че в крайна сметка получи някакъв температурата на говоренето поспадна.
Възможно е, видяхме, че е възможно да разговаряме, но просто трябва да, в крайна сметка, да се придържаме към традициите на парламентаризма, трябва да се придържаме към някаква институционалност и трябва да умеем да решаваме такъв тип проблеми в рамките на институцията. Вашето опоненти казват, няма да стане тази работа, няма да се изперете нас. През нас, каза Атанас Атанасов, защото ние го питахме дали тази многократно протегната ръка към тях, вие им хвалихте и идеята за ротационен председател, обаче тяхното усещане не е, че търсите диалог, ами търсите перилен препарат. Ние подкрепяме тая идея и в един момент те викат, не. Не, той нямаше предвид само идеята за ротация, имаше предвид и протегнатата ръка към тях и това, че говорите за тях, като заключ към следващото управление и казвате, те са ни най-важни, нали, чухме тука ги тези идваме, реплики. Тук идваме до безпринципната диалогичност пак, защото те това повтарят като мантра. Направо да си кажат, вижте, ние сме секта, ние сме талибани, фанатици, които смятаме себе си за прави, не уважаваме избора на българския народ, смятаме, че ние единствено можем да разговаряме със себе си в огледалото и това си ни, и така си ни е най-добре. Всичко друго е задкулисие, мафия и нали, да не ги изброявам всичките глупости, които наговарят. И няма да разговаряме с вас. Защо лицемерничат тогава? Какво е това? Какви са тия глупости? Защо търсите разговор с хора, които приемате за талибани, секта? Естествено, че ще търсим разговор. Аз не казвам как ми изглеждат на мен нещата. Да. Но всичко изглежда доста шизофренно в интерес на истината, включително. Ако сме тръгнали да си говорим, ако хората са ни избрали, това означава, че те очакват от нас да си говорим във всяка една демокрация е така. Не да се обичаме, не да се харесваме дори, но да решаваме проблеми. Аз имам усещането дори, че в момента Продължаваме промяната, имат желание да се ходи на нови избори, защото начина по който работят е точно този. Искат да се провали работа на този парламент, за да се отиде на нови избори. И едва, другото ми усещане е, че блокират умишлено работа на парламента, за да не могат да се тръгнат гласуванията по Украйна. Кажете ми накрая, това е голяма друга тема, а кажете голяма ми накрая е, дали... Те помагаха на Русия по време на тяхното управление с горивата, с Лукойл, с посредниците по Украина, за газа. По Украйна изгониха 70 дипломата безпрецедентно. Кажете ми дали... И как приемате такива коментари, че ГЕРБ са решили в един момент заради първото си място, макар и с 35 хиляди, 40, не знам с колко хиляди гласа повече, че сте решили, че сте реабилитирани и че вече не сте токсични, а това е катастрофирало с събитията, с реалността. Чух такива коментари. ГЕРБ си помислиха, че вече всичко е забравено, ама им го напомниха. Аз вчера видях, че Продължаваме промяната са токсични. Това ми беше пред очите. Това го видяха всички. Пред камерите се случи. В момента, в който тръгнаха да саботират работата на парламента, да предлагат най-различни, откровено казвам, глупави формати, видях, че всъщност те са токсични в момента. Разбрахме тезата ви. Второ, няма друг критерий, по който се решава кой е токсичен, кой е нетоксичен и кой е приемлив, кой е неприемлив, освен избори. Когато избирателите, вече нищо не се е променило дори след тези избори, казват някои, нищо не се промени, ГЕРБ са в изолация. Ще трябва да се промени през всичките тия разговори, които водим. Това е в момента някакъв терапевтичен процес, защото ние настроихме гражданите едни срещу други, партиите съответно са отражение, огледало на гражданския процес. В момента този терапевтичен процес, който тече в Народното събрание през разговори, ще трябва някакси да започне да успокоява страстите. Да, всички днес сме българи, всички имаме нужда да имаме ясно и компетентно управление. И тия истории в момента са излишни. Времето ни изтече отдавна, така че благодарим. Благодарим ви аз.